Интересна машина в действие. LED подсветки. Само че... Да, така вижда се вече. Трискоростна. Но тя има вариант да се настройва висока скорост. Това е 30 инча в секунда, 15 и 7,5. Смяната на скоростта е програмирана да става чрез едновременно натискане на Shift бутона за активиране на всички тези режими. По-скоро моно, смяна ECNAP и смяна на скорост. Поставил съм измервател преди инверторите за тока към моторите. При най-висока скорост в режим на възпроизвеждане ток от 50 волтовото захранва е ампери нещо, ампери и едно, което прави около 50 вата загубна мощност за всичките мотори. Този мотор, къщан мотора, не се върти постоянно. При превъртане стоп плей спира. Въпреки това, той е, масата му е много ниска. При активиране на възпроизвеждане времето за достигане на номинална скорост е нищожно, бих казал. При по-ниски обороти, това са най-високите обороти, т.е. това е най-високото време, това са 30 инча в секунда. При по-ниски обороти времето за набиране на заданието на скоростта е още по-малко. Прави впечатление конструкцията на машината. Процесорната платка за управление с серийна комуникация и паралелна комуникация за дистанционно управление. Това е серийната комуникация за връзка към компютър, евентуално дистанционно управление с команди през серийната конзола. Паралелен интерфейс за дистанционно управление външно. Микрофонни входове и изходи. По-скоро микрофонен вход с възможност за фантомно захранване 48 В. Линейен вход, линейен изход, конекторите са сменени с родиви. Част от окабеляването, аз още не съм вързал линейния изход, е с монокристални проводници, но от дали оказва или не оказва значение, няма да коментирам. Тук сменени са всички захранващи кондензатори. Интересното на машината е, че управлението на моторите е базирано на две инверторни платки. Тази е само за мотора на Тонвала, къпщан мотора, който е екраниран в допълнителна метална кутия и характерното за него има няколко табелки на предния и на задния капак. Ето едната тук. Пише, че този мотор не трябва да се смазва, защото лагерите, които използва допълнително смазване на този мотор, ще затормозят ball-bearing лагерите. Това е другия инвертор за левия и за десния навиваш мотор. И реализиране трифазен чрез интересна твърда логика цифрова, която прави дискретно отместване на трите фази. Управлява се едновременно две задания. Честота, която се подава, тя е обща за двата мотора. Честота не има предвид на въртящото поле на инвертора, като също и посоките се сменят. Посоките се сменят, за да може при бърз топ и пренавиване допълнително спирачките да се помогне на спирачките за бързо спиране. Спирачките са сменени тук, настроени са добре в момента, както и всички кондензатори по инвертора. И допълнително заданието на мотора
Ето те в момента при 100 положения захранването на всички, консумацията от всички мотори е 0. Се регулира независимо за левия и десния мотор чрез DC-DC конвертор, който намаля от 55 волтовото захранване надолу. Сменени са големите електролитни кондензатори, не знам дали се вижда, кемет европейски съм сложил на цифровото захранване. Цифровото захранване също е базирано на DC-DC, ето го тук. Тоест от 24,5 волта, които престигат филтриране през големия захранващ кондензатор, леко преоразмерен, леко-леко, мисля, че стандартните бяха 5. Подсветката, между другото, се получи много добре, вече никога няма да горят лампите на биометрите. Интересното е на този индикатор е, че има и три пикови положения, плюс 6, плюс 9 и плюс 12. По стандарт, ето част от лагерчетата, тези лагерчета малките, аз предните ги върнах на собственика на машината, но те бяха сменени предварително на тези мотори. 1, 2, 3, 4 на Къпщан моторите имаше още 2 лагера. Тук има още 2 лагера, мънички. Ето ги оригиналните кондензатори. 22 000 на 40 волта. Това е кондензатора за аудиочаста. Още един такъв, в смисъл двуполярно захранване за аудиочаста е реализирано. Още един такъв е за другия поляритет. И това са кондензаторите за моторите. 10 000 на 63 волта. Този е за инверторите на Къпщан мотора и на двата хъба. Той е сменен с 15 000 на 63 волта с увеличен живот. В случая 30 000 часа беше гарантирания живот. И 22 000 е сложен с 33 000 на 40 волта, който е за цифровото захранване за цялата логическа част, плюс където е необходимо 5 волтови и 6 волтови вериги, всичките те са направени чрез DC-DC конвертора. Интересно в тази машина е, че освен сензор за движение на лентата, който е вързан с брояча, т.е. всичкото минава през един процесор, програмата в който е записана в този EEPROM, RAM памет и допълнително място за външна програма, ако се наложи, не се е наложило в този модел. Така, за самите мотори има допълнителни сензори за ляв и десен. Частотата на въртенето на ляв и десен мотор. Те се използват, за да може процесора да разбере кога при пренавиване, кога лентата е в статично положение, за да активира спирачката. И допълнително се използват за предни опън. Задни опън се следи чрез ето този сервооптегач, реализиран чрез магнитна връзка, т.е. положението му се следи чрез магнитна връзка. Всичките опни се регулират с тези тримери при пренавиване. Машината има и обратно възпроизвеждане. Мисля, че обратното възпроизвеждане беше не плей. Плей с... Трябва да го видя в сервизното описание. Той затова е реверсния режим на моторите.
при управление от, от процесора към инверторите. Но предния опън се регулира параметрично чрез следене на скоростта на навиване, т.е. на предния хъб, и чрез подаване на задание към инвертора. И какво друго интересно има? Ето в този режим. Може да плавно да се търси позиция от лентата. Така, това не е регулирано още. Предстои пълна регулировка на машината, както и изкарване на възпроизвеждащи усилвател, ето тук в трегера на главите, който възпроизвеждащ усилвател в този оригинален модел, както 810 и 820, е некадърно съграден. Това са двете аудиоплатки за ляв и десен канал. При машините с таймкод има още една платка по средата. Тук е реализирана цялата аналогова част, отделена в два моноблока за ляв и за десен канал. Стабилизираното захранване обаче за аудио частта се взима от линейни стабилизатори, ето тук монтиране на тази платка на този радиатор. Общата маса е през две точки, тук и тук отива към шаси. Те всъщност отиват в средната точка на филтриращите кондензатори, ето тези са изходните след стабилизатора. Сега направил съм един допълнителен мод, понеже тази маса тук е твърде далече от масата на главата. Аз съм я пуснал директно към болт на предния мотор, който е в непосредствена близост до блока с глави, където ще бъде поместен входния предусилвател. Стандартно той е реализиран ето с мисля, че това е за един и за другия канал входа от възпроизвеждащата глава. И е реализиран с един транзистор, в обратната връзка полярен кондензатор и прост операционен усилвател, който не е чак толкова с добъра транзистор, е биполярен. И през възпроизвеждащата глава протича по измерване ток около 630, не 630, а 330, от 280 до 330 наноампера. Не е особено притеснителен, но не е и чак толкова нисък, за да бъде сметнат за безопасен. Въпреки това, конструкторите във всичките Studer и Revox машини така са решили да пуснат биесен ток при възпроизвеждащата глава с цел да, разбира се, да елиминират входния разделителен кондензатор, но не са съобразили добре какъв транзистор да сложат, може би по това време не са имали достатъчно добър. Този е с ниско базово съпротивление, което означава, че уж е ниско шумящ, но за сметка на това пък усилването му е прекалено ниско. Има доста добри японски алтернативи. Сега искам да пусна, за да измеря тока. Това е променливо токовия от вторичната намотка на трансформатора, който захранва големия филтриращ кондензатор на за захранването на инвертора по променливо напрежение преди греца, още преди изправителя. В момента почти 1 ампер, за да държи лентата в този режим, която може освен с така да се премества и по този начин. При деактивирано състояние, изключени мотори, активира се спирачката, тока е 0,
Да видим при превъртане колко става този ток. От 4 ампера, 2 ампера някъде. 1,9 ампера. В режим стоп. Скача леко към 3-4 ампера. Предпазителът, между другото, е бавения 4 амперов, добре уразмерен. В обратна посока 1,29, то зависи от диаметъра на навита лента. Но е в рамките на номиналния ток, който се консумира, е между 1 ампер и 2 ампера и мъничко, което означава, че мощността общата за работа на моторите в режим пренавиване, както и във възпроизвеждане, е от порядъка на 55 вата до 100 и няколко вата. Добре като цяло, всичко в машината не прави добро впечатление. Наситеността с DC-DC конвертори още тук в цифровата част и управление, в инверторите. Инвертора за къпщан мотора е със сравнително мъничък радиатор. Ето го. Докато инверторите за двата мотора, ляв и десен, ето го за левия, ето го за десния мотор, по 6 транзистора са, по 2 в всяка трифазна верига за всеки един от моторите. Те са мост транзистори, са поставени на отделен горен радиатор. Този долен радиатор е за DC-DC конвертора, който захранва всеки един индивидуален инвертор за левия и за десния мотор. Доста сложно конструирана машина. С значително осложнено управление. То е поместено в, като програма в един единствен EEPROM. Но за сметка на това има адекватно поведение машината. Всичките разделителни кондензатори са сменени според функцията. Биполярните, които са подложени на нулева потенциална разлика, са сменени с Ничекон, зелената серия. Тези, които са подложени на потенциална разлика, все пак са сменени с Елна по ключови възлови вериги. Ето тук примерно един такъв. Те са, понеже схемата е с двуполярно захранване, на определени редки места има такива кондензатори. Повечето захранващи кондензатори са от серията Panasonic FC. Това са по филтриращите вериги. Ето тук още един такъв. По инверторните части задължително Panasonic FC. На изхода на инвертора, за да се гарантира добър живот, са сложени също от серията Елна, тъй като тук филтриращата функция е на сравнително ниска частота при трифазния инвертор, докато за DC-DC конвертора, който работи на около 80 и няколко килохерца, понеже трифазното въртящо поле е дискретно, не е чрез PWM, тези кондензатори могат да са от L на серията. Тук няма висока частота, високата частота е на DC-DC конвертора. И това е като цяло. Другото характерно нещо е, че този преден панел пада и настройвачните тримери за нивата на индикаторите са поместени над самата предна платка на панела. Контролните сигнали от бутоните, всичките отиват с лентов кабел към процесорната платка. Тук е поместен бокс с джъмпери, които определят работните режими на машината. Дали да е нискоскоростна, високоскоростна,
дали да има блокировка на тези превключвания на ето тя в момента не може да се превключи, трябва да се задържи shift бутона, което ще ми е трудно с една ръка, да я да видим. Задържам shift бутона и вече го превключвам. Допълнително мониторен говорител с възможност за външно усилване. И слушалка в изход, разбира се. Предстои разработването на възпроизвеждащ усилвател, който да бъде поместен ето тук в тази част. Да редуцира входния биасен ток на 0,3 наноампера, което е 1000 пъти по-малко от моментното състояние. Допълнително по симулация, а най-вероятно и по измерване на база на предварителния опит с L1-2104, един разработен в лабораторията нискошумящ предусилвател. По симулация е с 18 дБ по-добро отношение сигнал-шум спрямо традиционния, който е поместен тук. Този ще бъде, няма да бъде премахнат, т.е. няма компонентите, няма да бъдат разпоявани, но ще бъде байпаснат, елиминиран. И по този екраниран кабел ще тече вече сигнал с висока амплитуда, за разлика от този, който е с 5-6 мВ амплитуда от възпроизвеждащата глава. Допълнително паразитният капацитет ще бъде редуциран с буфер, отделен от обратната връзка, тъй като повечето решения с обратна връзка нямат устойчивост към капацитивен товар, какъвто до някъде и екранирания кабел на използван за връзка между трегера и аудиоплатката. Ами дано е било интересно това видео. Машината като цяло е интересна и добра, но личните ми симпатии са към машините на Atari. Примерно MX55 е подобна като конструкция осложняване. Използва също индукционни мотори ляв-десен. Да, това е последният модел от високите, които използват индукционни мотори. Другите модели 810, 820 използват четкови мотори по подобие и на големите отарите като MTR-12, която също използва четкови мотори. Ето това е четковия мотор на MTR-12 и 10 също доста голям с доста мощност, докато индукционният мотор на тази машина е сравнително малък и неговата мощност е по-малка спрямо големия четков мотор. Разликата в стартовите моменти, които може да осигуряват двата типа мотори. 810 и 12 предвидено да работи с по-висок, по-голям диаметър ленти и освен това всякакви такива манипулации като ръчно търсене, превъртане изисква бърза реакция на тези мотори. Индукционните мотори не са добри за тази цел, но пък за сметка на това, за разлика от четковите, нямат никакво стареене. Те нямат магнитни компоненти, които да се демагнетизират, за разлика от четковите мотори, които си променят параметрите с времето и трябва да се пренастройват. Затова Atari са направили тримери за регулиране на опаните и специална тестова програма, ето активира се с това ключе, чрез която лесно, периодично през 6 месеца или през една година, моторите да се вкарат в, тъй като машината също е базирана на параметрично задание за преден и заден опан.